Уважаеми родители, драги гости, добре дошли! Пред вас са бъдещите първокласници и вие ще се убедите, че те са готови за класните стаи. И очакванията им за училище са свързани само с хубави емоции. Желаем ви добро настроение с Випуск 2023 с най-хубавата детска градина Света Богородица и с най-слънчевите, чаровни, умни деца с група Пеперуди. Добър вечер, скъпи гости! Ще ви кажа нещо специално. Днес е нашето тържество прощално. Какво очакваш да се случи? Штурко пон да се получи, страхотно да забавляваме, че от днес големи ставаме. И сега ще дам думата на екипа водещи в детското предаване Веселите габровчета. Добър вечер, мили гости! Започва нашето предаване от студиото ни на живо с мен Ани Сан. Добър вечер и от мен, Виктория Петрова. Днес ще видите новините от деня, преглед на пътната обстановка. А след новините ще ви оставим в приятната компания на концерт-спектакълът на четвърта група Пеперуди. И така започваме с новините от деня. В района на детската градина е забелязана летяща чиния. На мястото, където е открита, изпратихме телевизионен екип. Специалистите откриха космическо летящо тяло в кухнята на детската градина. Констатираха, че летящата чиния е катастрофирала и се е приземила. Оказа се, че чинията е паднала от мивката. Учените в България направиха откритие, свързано с празника на децата 1 юли. По-рано нашите родители са отбелязвали с рисунки върху асфалта, но сега това е невъзможно, защото няма здрав асфалт никъде. А сега е време да чуем пътната обстановка с инспектор Делия. Уважаеми гости, пътищата край детската градина са много натоварени. Внимавайте при пресичане на улиците. Преминавайте само на пешеходна пътека. Оглеждайте се за преминаващи автомобили. Вчера, който където е минавал в страни от пешеходната пътека, е било стресното от клаксонът на преминаващия автомобил. И е настръхнал от страх. И до днес конниката му е наострена и то подкача при всеки шум. Драги зрители, спазвайте правилата за улично движение. И накрая, драги зрители, завършва нашето предаване с прогнозата за времето с нашия синоптик Слютка Окумчева. Добър вечер, драги зрители! Времето тази
облачност и офтета. Това беше от мен с Людка Лукумчева. Приятна и гореща нощ! Това беше всичко от нас. Приятна вечер от мен, Ани Сали, и от мен, Виктория Петрова. Останете с нашата програма, защото най-интересното предстои. Добър ден, мили гости! Драги гости, започва нашия концерт. Днес ще видите. Ще ви разкажем. Ще танцуваме, ще пеем, ще направим всичко да забравите за момент грижите, да се забавляваме заедно. Приятно гледане! Ние сме слънчеви деца, носим радост, красота, щастие в погледа ни грее, весел смях от нас се лее. Петиха есен, капеха листата, отворихме страхливо вратата и влязохме за първи път в детската градина. А днес напускаме я с мъка, колко хубаво живяхме, учихме се и се смяхме. Прощавай, Зайо Дългух, и ти прощавай, Мечо Пух, с вас, приятели добри, години минаха в игри. Ех, много ли малко минало, но отлетяха 4 години на детството най-шарените дни. И ще се върнат никога увим. Малки големи, умни, шумни, палави и гриви, това сме ние, децата от 4-та Б група Пеперуди. Бърборани, сладорани, кълпазани, от конкурса всички ние сме избрани. Често правиме бели, но когато решим, ставаме добри. Често правиме бели, но когато решим, ставаме добри. Стане ли ми малко скучно, ставам Бърборана, а приятелката звучно казва да престана. Другите тогава шумно, весело се смея, а мене ми се иска даже да запея. Бърборани, сладорани, кълпазани, от конкурса всички ние сме избрани. Често правиме бели, но когато решим, ставаме добри. Често правиме бели, но когато решим, ставаме добри. И започна леко по-накак да ме желая, да съм първи кълпазанин, даже си мечтая. Ама госпожата мила гледа в мене строго и тогава сам си казвам споко, споко, споко. Бърборани, сладорани, кълпазани, от конкурса всички ние сме избрани. Често правиме
Често правиме бели, но когато решим, ставаме добри. На конкурсите сме първи и в класа ни също. Аз сме майстори белите и навън и вкъщи. Детските ни лудори, навлъчета скрити, ни преследват с мечтите, без да ни попитат. Бърборани, сладорани, кълпазани, от конкурса всички ние сме избрани. Често правиме бели, но когато решим, ставаме добри. Често правиме бели, но когато решим, ставаме добри. Към онези най-хубави, тя винаги е най-съща, сребристо звънчени звъни. Имало едно време, така започват приказките и те повеждат във вълшебен свят. Имало едно време и чудните приказки побеждават злото, пълнят сърцата с красота, добро и вяра. Имало едно време и грейват усмивките. А сега за вашето настроение гледайте нашето представление в приказка. Пией са мързеливите синове. Слънцето от кога е изгряла, те още спят. Лозо, остави децата да си починат. Има време да се научат на работа. Щом ти не щеш, аз ще го направя. Ставайте, бе, брешанливчи. Тате, мързиме да се поздравам. Така ли му да ставам? Ако си помисля, ще трябва да работя. Иване, сине, ставай, висна чичели Петър сина, станал в зори, тръгнал към нивата, а по пътя намерил кисия с зълцици. Стига, мале, намерил е, защото дълго пак е станал по-гадно него и е изгубил. Накарай мързеливия на работа и той на ум ще те научи. Не изпълнявам. Ехо, отиди по следата.
Всеки здрави, лелей, притени, всеки здрави. Чужа моми. Временно да се задуми, Милена, каква ли сте случи? Боже, ами ако е комсиката Цонка, както сте тормози цедото ми. Ама да, наистина, само Чонка за него, тя ще го оправи. Смаяли се майката и бащата, зачудили се какво да правят с тези мързеливи синове, решили да ги оженят. Зато взели Цонка, взел си невеста от града, хубава гайна на Богданка, цял ден стояла пред огледалото и нищо не похващала, на своята хубост се радвала. Такава съм била, онакава съм била, издава хубава, 3 пъти искана, 2 пъти изготявана. Ама нали Тодор ме дадоха, аз ме дадоха. Иване, сине, брат ти се задуми, аз ти мама от колото хареса ли си? Я ви в Веселинка. Мамо, не ми харесва никоя жена. Искам гадка млада булка.
от тук. Сел си невеста от града, хубава галена Богданка. Цял ден стояла ту пред огледалото, ту пред компютъра. Нищо не похващала, на своята хубост се радвала. Да сте хубава си, гиздова си, ам да бе се умесила питка, се обед стана. Аз да меся питка с този маникюр, сега ще поръчам поджия, взема пица от града. Ало, пицария Медичи, моля доставете ми 2 големи пици. Добре, снахо, а утре как ще се научи с пипера да съдиш? Та лаптопа за какво ми е? Ще се науча от него. И така Богданка цял ден стояла ту пред огледалото, ту пред компютъра. Надъжили се майката и бащата, и синовете и мързеливи, и снахите. Ден след ден минавали, синовете и снахите нищо не правили. И най-подир бащата се ядосал и каза: Слушай, жено, от тук нататък, който не работи в тази къща, няма да яде. От тогава снахите вършили къщната работа, а синовете помагали на стария си баща. За да можем да успеем, трябва много да се трудим. Всеки труд ни закалава, само работливият успява. Аплодисменти за нашите артисти. А сега вижте каква снаха е довел един син на своята майка и баща. Пие са много, не се иска мързеливата снаха. Баба и дядо имали си, оженил се той довел снаха, но тя била много мързелива. Веднъж дядото каза на бабата: Жено, вземи стомната и тръгни за вода, а пък аз ще те дърпам да видим дали снахата ще заздрави и тя ще тръгне на чешмата. Както каза, така и направили. Бабата взел стомната, а дядото я задърпал. Дай стомната, бабо, стара си ти, аз ще отида. Не, аз ще отида, това не е мъжка работа. Не, дай на мен. Не, аз съм жена, ще отида. Гледала ги снахата, гледала ги, пък и се присмяла. Брей, какви неразбрани хора! Не може ли единия днес да отиде за вода, а другия утре? За това много ум не се иска. Накарай мъжеливия на работа, а той на ум се те научи. Приятелство мое, какво си на двора, безгрижна игра, общ път под крачетата боси, в ливадите кучка забрал. Какво си, приятелство мое, аз точно да кажа не знам, но зная без тебе какво е. Това е света да си сам.
да се борим всеки ден. Той е свято като хляба, от съдбата подарен. Колко хубаво е само да усещаш ей така до сърцето с друго рамо и протегната ръка. Приятелство обича, но приятелство на тебе всичко се дължи. Зато се пазим вечно от предателство и от обиди и лъжи. Приятелство обича, но приятелство на тебе всичко се дължи. Братството е свято, само този свят голям. Ала нямаш ли приятел, ти сред хората си сам. Затова помни, когато с усмивки и лъжи предадете свой приятел, много повече боли. Приятелство обича, но приятелство на тебе всичко се дължи. Зато се пазим вечно от предателство и от обиди и лъжи. Приятелство обича, но приятелство на тебе всичко се дължи. Зато се пазим вечно от предателство и от обиди и лъжи. За приятелството трябва да се борим всеки ден. То е свято като хляба, от съдбата подарен. Приятелство обича, но приятелство на тебе всичко се дължи. Зато се пазим вечно от предателство и от обиди и лъжи. Приятелство обича, но приятелство на тебе всичко се дължи. Зато се пазим вечно от предателство и от обиди и лъжи. А сега, уважаеми гости, е време да разберете кой е най-скъпоценният плод. Имам си 3 синове, силни, здрави, умни и красиви. Синове мои, ще ви дам по една кишлия с жълтици. Вървете по света и ми търсете най-скъпоценния плод, който от вас ми го донесе. Ще му дам половината от богатството си. Минали 3 години и те се върнали.
Донесе ли ми най-скъпоценния плод? Най-скъпоценният плод, тета Левода, е този, който е най-сладък. Затова ти купих един грозд. От всички плодове на нашата земя, гроздето е най-сладкия плод и най-скъпия плод. Добре, синко, хубаво си направи. Ами ти, синко, какъв плод си ми донесъл? Татко, аз мисля, че най-скъпоценният плод е този, който най-рядко се намира. Затова отидох в южните страни и ти купих екзотични плодове, които не растат у нас. Ето, избери си кой ти харесва. Добре, синко, хубаво си направи, ще се избера един от тях. Ами ти, синко, защо се връщаш с празни ръце? Вярно е, татко, че нищо не ти нося, но аз те похарчих парите, които ми даде с скъпоценни плодове. Аз пристъпих в едно училище, там с учителите и книгите учих цели 3 години и мисля, татко, че това също е скъпоценен плод. Защото няма по-скъпоценен плод от това, дето знанието дава на човека. Благодарност към нашите учителки любими, които ден след ден, сред работа и грижи, сред шум, играчки и деца, професия трудна и прекрасна, незаменима с нищо на света. За детската учителка се пише малко, съвсем случайно, бегло може би, а за нея цвет от цвете откъсва детските ръце в зори. И тя е първата, която с нежност се хванала детето за ръка. Подала му ли филичетка и казала: гледай, ей така. Едно е плахо, друго напокойно, но всяко е по-своему дете. Тя търси помощ и ласка, обич и котите и расте. И всеки път по улицата търси своите пораснали деца, макар при нея никой да не спира. С учителко целувам ти ръка, защото тя остава там далече. Детството строга и добра, те я помнят млада и тъмнокоса, а тя отдавна вече побеля. С трудности
В най-красивата детска градина, при най-добрите лели госпожи, така година след година разсяхме с весели игри. Виждаме детска градина, настъпи най-трудния час. Раздяла, вече сме съвсем спокойни, готови сме за този час, когато с чантата на рамо ще тръгнем в радост първи клас. Не тъжете, не плачете, да се усмихнете. Има още време до есента. С нас Испания посетете с танца на радостта. Lo mejor, a mujeres no me falta ni el dinero ni el amor. Jineteando en mi caballo por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna ellas me dicen dónde voy. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Me gusta tocar guitarra, me gusta cantar el son. Mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Me gusta tomar mis copas, aguardiente es lo mejor. También el tequila blanco con su sal le da sabor. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Me gusta cantar el son, el mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Me gusta tomar mis copas, aguardiente es lo mejor. También el tequila blanco con su sal le da sabor. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena.
настъпи и това време, когато се разделяме и с всички вас, родители, и с всички дечица. Но, както каза Влади, не тъжете, не плачете, мили дечица. Най-хубавото предстои за вас тепърва в училище. Пожелаваме ви от все сърце много здраве, много щастие, много сбъднати мечти. Все така да бъдете умни, усмихнати, добри деца. Искам да знаете, и вие родители, и вие скъпи деца, че винаги вратата на детската градина ще бъде отворена за вас. Когато поискате да ни видите, сте добре дошли. Благодарим и на вас, скъпи родители. Благодарим и на най-прекрасния директор, госпожа Славка Джаркова, за всичко, което прави за нас, учителите, за родителите и за вас, дечица. Благодарим още един път, че през цялото време бяхте с нас, мили родители, във всяка една инициатива, във всичко. Благодарим на всички още един път. Нека дадем думата на госпожа директора, госпожа Джаркова. Трудно се говори след толкова вълнуващ празник, но все пак е празник. Благодаря ви, дечица. Благодаря, родители, че отново сме заедно. Отново празнуваме. Какво празнуваме ли? Ами празнуваме вашето приятелство. Ще ви пожелая на добър час. Знам, ще бъдете добри, ще бъдете отличници в училище, защото сте умни, талантливи. Но ми се ще в такъв момент да си припомним с вас един финал от една приказка. Приказка, която вие, мили дечица, заедно с вашите прекрасни учители и с вас, скъпи родители, писахте цели 4 години. Приказката за вашето приятелство и за онази мъничка, гасеничка, която вие също като нея дойдохте и прекрачихте прага на нашата детска градина плахи, разтревожени, разплакани. Но през тези 4 години успяхте да отворите красивите крилца и да направите своята пеперудена магия. Затова, като онази красива вълна пеперудка, която казва: скучно е да бъдеш сам, този свят голям, без приятели добри. Запазете най-ценното – приятелството, което сте създали цели 4 години. И както казва красивата пеперуда, както и вие, и аз бях там, пях, смях се, танцувах, играх. Така че когато минавате през детската градина и се обърнете, спомняйте си с добро и си казвайте: ми да, тук видях една малка, дребна боболечка. Не я отминавайте, не я натъжавайте. И тя също като вас, сигурно своето малко сърчице носи тази прелестна пеперудена магия, които сътворихте заедно, пак казвам, със своите учители, с всички нас и с прекрасните си родители. На добър час, мили деца! Няма да успея да пожелая, но сме подготвили едни грамоти за нашите прекрасни деца. Първата грамота се връчва за номинация най-добър художник на Ана Пумпалова. Грамота в номинации Срамежливост се присъжда на Божидар Илиянов.
Имаме си и творци и разказвачи на приказки, а това именно е Влади Кулушев. Също така и прекрасни изобретатели. Един от тях е Влади Георгиев. Страхотни танцори, певци и така нататък са от нашата група прекрасна Пеперуди. Талантливи, умни, красиви, нали? Грамота в номинации танци се присъжда на Елена Темелкова. А най-активният спортист в група Пеперуди е Илия Стойков. Най-добър футболист от група Пеперуди пък е Ивайло Ташев. Ръководството на група Пеперуди връчва настоящата похвална грамота за най-галантен кавалер, която се присъжда на Иво Дайлиев. Имаме си прекрасен математик, а той е Йордан Костов. Грамота в номинации толерантност се присъжда на една прекрасна дама Йоана Пандева. За най-желан приятел от група Пеперуди, това е Йоанка Захаринова. За отлично представяне през учебната 2022-2023 година се присъжда на Йоанка Попхристова. Грамота в номинации в категория енциклопедия се присъжда на Дари Радко. А грамота за най-добър слушател, това е Димитър Важаров.
Грамота в номинации "Старание" се присъжда на Михаела Мутавчиева. Грамота за номинации "Най-добър четец" се присъжда на Яна Христова. Да забеляза. Грамота за номинации "Музика" се присъжда на Снежана Клечерова. Заповядайте. Грамота в номинации "Весели очички" се присъжда на Стоян Станчев. Грамота в номинации "Старание" се присъжда на Стефания Ковачева. Грамота в номинации "С ръчни ръце" се присъжда на Сияна Димитрова. Пляскайте си! Грамота в номинации "Сладкодумка" се присъжда на Славея Катранджиева. Грамота в номинации "Умница" се присъжда на Радослава Топалска. Грамота за номинации "Скромна" и "Срамежлива" се присъжда на Петя Харизанова. Грамота в номинации "Усмивка" се присъжда на Огнян Сапунджиев. Грамота "Медено гласче" се присъжда на Никол
Дамянова. Грамота за номинации и музика се присъжда на Ивайла Драганова. Почетна грамота се връчва на моята любима колежка Стела Мирчева. Благодаря ти и на теб, колега, защото без теб светът щеше да ми бъде много скучен. Благодаря ти за всичко, че помагаш за цялото за всичко. Номинацията има и още здрави нерви през изминалите 4 години. Извинявам се, имаме още едни важни грамоти за връчване. Моля, дечица. Искам с най-голямо удоволствие и почит да връча грамота на госпожа Зоя Алексиева, която е верен помощник при реализиране на празниците на група Пеперуди. Благодаря, госпожо Алексиева. Момичета, за мен беше чест и удоволствие и продължаваме все пак заедно напред. Ще се видим в следващия епос. Да, бъдете живи и здрави. Благодаря. А следващата почетна грамота се връчва на колежката госпожа Жени Илиева за най-артистична. Благодаря много. Следващата почетна грамота се връчва на госпожа Гергана Хайдар за многофункционална личност в група Пеперуди, която може да бъде и Леля, и госпожа. Първо благодаря на госпожа Славка Джаркова, че не направи част от този невероятен екип. Благодаря и на вас, колеги, и на Леля Васи да заповяда при нас. Айде, Леля Васи! Благодаря и на всички вас, родители, за търпението, за разбирането, което проявихте към мен. Но една прекрасна диплома се връчва и на най-пъргавата и любима Леля Васи. Аз
Пандев. Заповядайте, господин Пандев. Мисля, че през тези 8 години, защото моето семейство 8 години е свързано с тази детска градина, точно с тази група Пеперуди, мисля, че през тези 8 години успяхме да видим цялата емоционалност, която може да се разкрие при възпитанието на едно дете. И честно да ви кажа, не си давах сметка лично аз, колко тежка, колко отговорна и колко трудна е тази задача, защото за да изпълниш, сърцето ти трябва да прилива от обич към всяко едно дете по-отделно. Всяко едно дете ти си го пригърнал като свое и гледаш да развиваш най-добрите му страни, когато го опознаеш. Ако направя една алегория с лекарската професия, тъй като аз съм лекар, да, ние също се занимаваме с деца, но в своята работа сме помогнати от лекарски екип, сестри, майки и така нататък, и всяко едно от дете гледаме по-отделно. А тук 23 деца трябва да ги обгърнеш, да ги обгрижиш и най-малкото е това. Ти трябва да ги научиш да бъдат добри, да се обичат, да внесеш в тях онази ценностна система, която може би ние като родители в забързаното си ежедневие не можем да предсъздадем. Затова аз наистина приемам целия учителски екип като втори родители специално на моето дете. И се опитвам по някакъв начин да им благодаря, а не знам как да го направя. Затова казвам едно огромно благодаря за всичките грижи, за всичките побелели коси, за всичките мигове, в които може би нашите деца не са били от най-послушните, но които вие сте го приели това с разбиране и сте им дали живота си, любовта си, сърцето си. И знам, че е много трудно след 4 години да откъснеш тези деца и да ги пуснеш да летят напред, но това е естеството на живота. Те трябва да продължат по своя път, а вие със същата любов да поемете следващия випуск, за да ги възпитате така, както възпитахте нашите деца. С огромна обич, с огромно признание, с огромна благодарност към вас, уважаеми учители. И още едно благодарствено писмо връчва се на госпожа Джаркова. Поднасяме своите най-сърдечни благодарности за грижите, вниманието и обичта, с които дарявате нашите деца през миналите 4 години. Това бе ценно за нас. Никога няма да забравим прекрасните условия и невероятния екип от учители и леви в поведението ви в детско заведение. Огромна благодарност от всички нас. Благодаря. Трети номер ще ви отгледам. Дай Боже. Не намирам думи.